Уважаеми господин Димитров, уважаеми господа, благодаря, че се отзвахте на моята покана, за да чуя лично от вас за резултатите от работата на съвместната комисия по исторически и образователни въпроси между България и Република Северна Македония. Първо искам да ви благодаря за положените от вас значителни усилия, за положителни резултати в изпълнение на договора от август месец 2017 година. Защото напредъкът в вашата работа е основен критерий за неговото изпълнение. Последната среща на комисията обаче буди безпокойство. Темповете на напредък на комисията изостават драстично от развитието на процеса за европейска интеграция на Република Северна Македония. И следващият месец може да се окаже ключов в нашите отношения, защото Съветът на Европейския съюз може да вземе решение за започване на преговори за членство на Република Северна Македония. Ако вие, уважаеми господа, можете да дадете гаранция, че в рамките на оставащия един месец вашата комисия ще реши всички спорни въпроси, включително събития, личности, корекция на учебници, на надписи в музеи, на паметни плочи, на позиции на обществените медии, то българското правителство може да продължи с политиката си на практика безусловна подкрепа на членството на Република Северна Македония в Европейския съюз. Ако обаче не можете да дадете такава гаранция, следва правителството да предприеме екстрени мерки за изработване на нова национална позиция с ясни изисквания и критерии в защита на българския национален интерес, които да залегнат изрично в преговорната рамка за Република Северна Македония като задължителни условия за членство. И с тази нова позиция следва да бъде запознат и българския парламент. Искам изрично да подчертая, че България трябва да продължи да подкрепя европейската и евроатлантическа интеграция на Република Северна Македония. Винаги съм настоявал ние да бъдем най-активните застъпници за тази кауза, но при ясни условия. Според мен, една такава открита, коректна и конструктивна позиция ще бъде от полза за Европейския съюз, защото няма да допуснем нерешени между съседски проблеми да се внасят в нашето европейско семейство и България ще покаже зрялост и отговорност за стабилността на Съюза. Ще бъде от полза за самата Република Северна Македония, защото ще внесе ясни европейски критерии и устойчивост в процеса на нейното европейско приобщаване. Ще бъде не на последно място от полза и за България, защото не приемам тази интеграция да става за сметка на употребата на българската история, език и идентичност като разменна монета. Затова с най-голямо внимание ще слушам вашето мнение.